Не знам, човек. Не мога да дам обяснение. Безверен, като се каже безверен човек. Човек без стимул. Човек, който не знае за какво живее. Щом не верваш нещо и нямаш някакви идеи за осъществяване, в смисъл ти си. За мене не си човек, за мен си половин човек. Гони се злината, за да дойде по-добра година. Ритуал за берекет. В смисъл за по-плодородна година. Тя вярата е в основата на всичко. Ако не верваш нещо, то не може да просъществува. Ако не верваш, че това нещо трябва да стане реалност, няма как да съществува. Това... Като порасна, ще бъда големи копатари. И ще искам да съм. И ще искам още да се радвам с семейството ми на Сурова. Това трябва да си там да го почувстваш, разбираш? Малко необяснимо. Гледаш, обръщаш се, гледаш една армия, гледаш твоя сине до тебе, пръв.